Здравейте, хора! Днеска станах в 4 сутринта. Както знаете, аз не спя повече от час и половина на денонощие, защото докато другите спят, аз правя сделки, изключвам такива успешни сделки за милиони. Така че даже днес поспах малко повече, обикновено спа по час и 10 минути, но днес си позволих час и 30 да поспя. Започнах деня си с ледена вода. Пред къщата ми има езеро замръзнало и влязах под водата в езерото. Стоях там 10 минути, за да преживея най-големия си шок и да започна успешно седмицата. След като излязах от езерото, си взех една гореща сауна в моята сауна в вниманието ми. Поседях малко в сауната, след което отидах на фитнес. Тренирах 2 часа и 40 минути някъде. Направих една лека тренировка, след което излязах от фитнеса и директно отидах в гората, където направих една разходка, дълга разходка, около час и половина. И така опитах да намеря себе си и да си избистря мислите в главата, за да си нареда успешно плана за седмицата и за деня, какви сделки трябва да направя, с кои хора да се видя. След което се прибрах в нас, взех си отново един леден душ, защото не чувствам студ вече и обичам да се къпа с ледена вода. След което хапнах малко закуска, около 30 минути я ядах закуската. След закуската почнах да пиша моя роман. Знаете, че пиша роман. Довърших 37 страници написах от романа си. След което пък реших да чета книга на един известен писател, за да черпа идеи от него. Тя е такава мотивационна книга за бизнес идеите. Богат татко, бедна леля, стринка Осман Паша. И така. Сега часа е 11 на обед, свърших всичко това, докато вие спите. И сега имам среща в Mall Paradise с едни много успешни бизнесмени. И след като съм минал през този ден, аз знам как да си проведа срещата и как да сключа сделката за милиардите долари. И така, ако искате още мотивационни идеи от мене, може да ме потърсите в Instagram, в YouTube, TikTok, Messenger, iMessages. По Gълъб може да ми пратите писмо или евентуално да се помолите просто и аз ще ви чуя, защото горе-долу моето ниво е близко до това на Господ. И така, това е, приятели, успешна седмица, щастлив понеделник, бъдете живи и здрави и не се предавайте, бачкайте здраво, мечтайте и така, и ме следвайте навсякъде, за да ви надъхвам. Guten Night!